Здравейте, YouTube, аз съм Сезар за БГ и това е някаква нова поредица на Hunger Games. Ето сега ще ви покажа. Waiting, хайде влизаме на Арена 12. Я видим кой има там. Да, готина арена. HG Vault. Моля ви, който е българин и играе в този сервер, винаги да пише HG Vault, защото много се чака. Давате HG Vault и чакате. Ето, играта ще започне след 20 секунди. Така. А ние какво ли ще хванем този път? 10. 5, 4, 3, 2, 1. Изгледам. Yes. Взех необходимите неща. И... ето още един чест. Yes. Iron Sword. И... тръгвам да търся често. Значи... И преди съм играл, само че само веднъж съм играл на този мап. Май. И не съм много запознат с него. И така. Мисля, че тук някъде имаше честове, ама не съм сигурен. Мапа е готин, въпреки че е слаб план. Дали ще го килнем този? Надявайте се го килнем. Само чакаме да каже къде спирате хазени. Yes. Yes! И нямаше каска, сериозно. Вече само секунда. Скивах един. Който сигурно ще да ме килва. Ама аз като го гледам пред мен седи на едно място. Имаме ли шанс да го килнем? Ние сме първата. Той ще отдолите с често. Ела бе, мангал. Ела бе. Няма. Защото това тук е един капан. Гаден. Аре, ела бе. Yes, каска. Не мога да го ударя точно. Явно ще търсим на други често. Лист. Лайф ей 4 сме. Ама дрек си, защото ще към джунглата. Значи ще ходя се разхода да намеря някакъв чест. С който да има лък и ще го бия с лъка. Другите сигурно са влезли насам. Предполагам. Опа! Някакъв лефтна от арената. Това ми дава предимство. Надявайте се българин да спечели този рунд. Оня си там стъкнат. Останахме само аз и той. Тук би трябвало да има някъде чест. Не. Грешно мисля. Прави се бързо. Yes! Small balls. Пак става. Fuck
Shit. То дали ще му убие? Не, няма. Аз съм машина, аз съм звезда. Ще го килна, може би. Аре, качи се, мишкар. Аре, ще ти скочи отгоре, ще те килна, мангъл. Аре, лава. Еми... Надявайте се да се качи. Yes! Айде ще цъкнем още една игра на някой друг мап. Айде на... Не знам. Арена 9. Ооо, тъпа арена. Ама нищо, ще се на нея. Ще се пробваме и тук да спечелим. Да видим дали ще извадим късмет. Тук има, както видите, много често. Сериозно ли написах най-тъпите глупости? Бе, всичко ли ще ми е кожено тук, бе? Я, Айрен Каска. Айде, бе. Айрен Каска. Имам си храна. Имам си стрели. Охо, той са Айрен често. Слък. Ох, гейче. Enchant Table, ама нямам левел. И явно ще се горим и ще си бягаме и ще чакаме Геспи или Хазени. Се надяваме да не пуквам. Един често помолете се да има Iron Sword. Сериозно ли, бе? Значи ще пробваме. Ето тук да отива. Геспи от Хазени. Виждам го. Нека да си стои там. Тук. О! Тъп лък. О! Не! Фак! Не ми каза, че ще умра то. Това е че сплит добре го пази. Не. Завари ми се глад. Какво преследване. Yes! И то го убих. И добре, айде ще направим една последна игра на... айде да допуснем някакъв... ето на арена 2. Тъпа арена пък това е пък. И аз съм единствения джойнал. Добре, да лив. За да се махнат от арената. Ето този печага. Ще го помолим да джойне на... арена 8. Една от любимите ми арени. Не планах Волт. Ама тук няма да извадя такъв късмет, защото сме повече хора. Петима сме. Тук поне знам къде се честват. Това ми е любимия мап. Мисля. Да, това е. Май. Аз съм от първите фанали меч. Ето ги честовете. Ето пък, че имаш много хубави неща. Айде, умирангелес. Останаха ми само панталонки да си намеря. Ей, то ще го проследя, защото знам, че тук някъде имаше много честове на едно място. Тук леко.
И каже ли Грейс Пирит Хазенди, този умира. О, да, ето го. Двойния чест. Явно е време за бой. Нямаше някакъв... имаме. И вече нагоре са... Хуйте, често май. О, Грейс Пирит Хазенди. Почва се. Сега ще тръгна да ме килуват. Аз ще се кача най-отгоре, ще ги причакам там, защото съм умен. Надявам се клипа да не става някакъв дълъг, ама... Аз съм нов в YouTube, това сигурно ще ми е първия... Да, това ще ми е първия клип. Това ще ми е първия клип в YouTube, така че... Гледайте, наслаждавайте се. Ще ви оставя линк в описанието. Сървър е абсолютно целият е кракнат. Не е за Minecraft премиум акаунти, което е много готино. Защото след 2 седмици си взимам премиум акаунт. Умираш, умираш, умираш! Фак. Умрях. Еми... Дами и господа, това беше от мене, Сезаза. И... Довиждане и ще се видим следващия път на поредиците. Айде, бъбът!